И здравейте хора, в днешното видео ще ви покажа как да си вземете безплатни джемове за Brawl Stars. Отивате в Google, пишете Supercell Store. Ето Supercell Store. След това цъкате тук и след това натискате Brawl Stars Store. И след това трябва да си напишете там имейла в профила ви, там не знам как да ви го кажа, но то ще ви изгледа как трябва. Но аз съм го направил вече и сега цъкате долу, където има един стар дроп. И тук ще ви излязат едни такива неща. И както виждате, аз съм взел вече тези джемове. То имаше 20 джема, но обаче аз вече съм ги взел. И така.